Yes. Еми ти си съдята, хайде идвай. Малко духа бята. Спорт през 32-а гестационна седмица. Малко преди раждането. След Федър Бало е време за малко по-спокойни спортове, например като дартс. Сега ще правим турнир с другите членове на нашето семейство. Доста сме станали добри. В момента, между другото, сме на вилата, държа да подчертая. Времето е чудесно за април месец, все едно е лято. В момента около 25-6 градуса, а е още рано сутринта. Много е топло, много е хубаво и понеже аз нямам възможност много дълго време да играя на федербал, защото много се задъхвам вече, решихме да попрактикуваме малко по-спокойни спортове. Сега загряваме. Няма да ми се смеете много. Горе-долу за начало добре. След малко за почивка ще отида и ще си легна на хамака. Това е любимото ми занимание. Там прекарваме с Алек нашия следобед, като четем приказки и си се гушкаме двамата. А след още месец и половина ще се гушкаме там и с новия член на нашето семейство. И така, може да отидем дори малко да починем вече. И да си легнем на люлката. Наистина е много хубаво. Здраво е вързана. Издържа вече многото килца, които съм натрупала. Сега ми трябва само Алек да се появи от някъде и да вземе да ме полюля малко. И така, като цяло е много хубаво да си имаш вила. И да си прекарваш тук хубавите летни дни. Предполагам и, че за малкия човек, който очакваме скоро да се роди, също ще бъде много приятно да си прекарва тук летните месеци. И така, за сега това е от мен, малчо Рита. Може би на него му е приятно, че го люляме на люлката. И така, другата седмица съм на доктор и ще ви разкажа по-подробно за моята бременност. До скоро!